Продължаваме с една странна лична история. Отведен от баща си в Америка през 60-те, преди 2 години Петър Икономов от Оряхово решава да се завърне в родния си град, където да изживее старините си. Очаква го обаче изненада и то е неприятна. Той отдавна вече не е български гражданин. А си мисли, че гражданството му е било отнето веднага след напускането на Народна република България. Днес Петър има право да го възстанови, но след една процедура, която по думите за 74 годишен мъж е много трудна и не е по неговите сили. Ева Костова разказва. С появата на новите технологии и ръста на промишлеността, малко преди въвеждането на акта, който ограничава вълните имигранти, предимно от Южна и Източна Европа, през 20-те години на миналия век в Съединените американски щати пристига и Петър. В търсене на по-добро бъдеще, българинът от Оряхово живее в Бъфало, Чикаго и Лос-Анджелис. Работи по изграждането на железопътни линии, където среща Дан Колов. Дан Колов по това време е бил толкова здрав, толкова силен, че хваща релсата от купа, слага на рамото си и ходи по пътеката да редат релси. Истории като тази Петър слуша от дете. Появява се на бял свят, когато баща му, на когото е кръстен, се завръща в България за кратко, но среща майка му. Като член на БКП, но преди 9 септември, в средата на 60-те, времената за семейството са трудни. Когато решава да се върне в Америка заедно с тях, малкият Петър е вече на 16. Майка му отказва, но той и баща му, вече американски гражданин, потеглят. Баща ми казва, аз те извадих от Оряхово, те извадих от България, понеже ако те оставих, те щеха да те убият. И само това ми е казано. Нищо друго. Извежда ви, за да ви спаси, това ви казва. Да. След 5,5 дена минахме Атлантическия океан. Аз бях отпред на кораба. Аз посрещнах статуята на свободата в Нью-Йорк. Годините минават. Петър се установява в Лос-Анджелис. Работи в сервиз за карусерия на автомобили, където създава чудеса. Първо е служител, а после собственик. Работата е страстта на живота му. Създава семейство, раждат му се 2 дъщери. Времето тече, пенсионира се и преди 2 години решава да се завърне от дома в Оряхово, за да приключи живота си там, където е започнал. Но го очаква изненада. Няма гражданство. Отнели му го още през 71-а, обяснява Веселка. Негова съседка направила справка в Министерство на правосъдието. А в заповедта за лишаване от гражданство фигурирали имената на още десетки други като него. Ходих в община, ходих в полиция, писах писма, къде ли не писахме писма, търсихме помощ. Отговор навсякъде е един. Петър може да кандидатства за възстановяване на българското си гражданство, като подаде документи, с които трябва да се здобие в Щатите. Пътуването до там обаче вече е непосилно за него. Проверяваме Петър и баща му в комисията по досиетата. За Петър информация няма. За баща му обаче са налични картони за дела, но папките са празни. Характерна за времето история. Министерството на правосъдието е раздавало правосъдие по съветски образец. Няма как да търсиме някаква логическа връзка. Отнето българско гражданство, конфискация на имоти, присъди. Екатерина Бончева, член на комисията от 17 години, с лична история в семейството си сходна на тази на Петър. Питаме я защо тези хора са били лишавани от гражданство. Какво пише в досиетата на Държавна сигурност? Тези хора са били наричани невъзвръщенци, изменници, бегалци. В документите на Държавна сигурност този поток мощен от хора се разделя на 2 етапа. Един е от 1944 до
72. Това са хората от политически, икономически елит. От 72 до 89 година това са техни наследници и икономическа емиграция. Бягали са във влакове с фалшиви документи, но са бягали и скрити в камиони през различните граници. И сухопътни, и морски. Фантазията ви не може да побере по колко различни начини хората са се опитвали и са бягали от комунистическия режим. Ние имаме доста документи, свързани с това, че хора и на партийни позиции по една или друга причина са избягали от България. Всички, които са напуснали България нелегално или легално, но са отказали да се върнат обратно зад желязната завеса, са ги наричали вражеска емиграция. Какви последствия е носило определението вражески емигрант за съответния човек и за неговото семейство, останало в България? Прямо тях са се прилагали така наречените активни мероприятия, мокри поръчки, всяване на съмнения сред хората, които са на Запад, помежду им. Разбиване на най-големите емигрантски организации. Дългата ръка на Държавна сигурност е била навсякъде. Колкото до техните наследници, това е бил един постоянен психологически тормоз под най-различна форма, с цел да бъдат пречупени тези хора. Включително и опити за вербуване. Знае ли се колко са тези хора? Ами не се знае. В един документ е записано, че от 1944 до 1972 има над 8000 емигранти. В една докладна записка от 1966 година е записано, че има 5933 изменници и 312 невъзвръщенци. Друг документ на МВР от 1944 до 1974 10 500 невъзвръщенци. Според вас повече ли са били? И колко повече? Не мога да кажа колко повече. Мога да кажа само, че това е бил един постоянен поток през всичките тези 45 години. Връщаме се в Оряхово, където оставяме Петър да умува. Как да се справи с проблема си? Как да не бъде емигрант в собствената си родина? Той не е виновен, че татко му го завел. Вие знаете, тогава поколението беше друго. Той не е можел да се противопостави на татко си. Толкова ли не може нашето правителство да помогне на един възрастен човек, който е истински българин, кръвен българин? Не зная колко е усложнена процедурата, но със сигурност тя трябва да бъде облегчена, за да се види как да се помогне на един българин, който иска да умре в България в крайна сметка. Да. За Здравей България, Ева Костова.